Янков. Саскев отвея на вратата. Светомир Саскев. Ердар Янков. Подава на Тотев. Тотев подава на Антонов. Ивелинов. Подава на Рудев. Опа, без иска. Рудев. Рудев подава на Колев. Колев мина Янков. И Ивелинов. Подава на Тотев. Не подава. И сега Александров. Кекеменов. Подава на Тотев. Ивелинов. Подава на Гушняков. Александров! Спира с стомах! Рудев! Подава на другия отбор. И сега! Рудев! Пуска на Колев. Колев се спъва в топката. И мина Александров. Но Янков все пак е зе. И Цецо Сасков. Кристиян. И Мартин Антонов. Мартин Антонов е с топката, подава на другия отбор. И Павлин Цонев. Атанас Колев! Феновете подудят! Уж. Без тебе, брат, без тебе. Гошко, пак ли бе? Какво направим, брат? Ето е пъпката му. Чакай да снимам пъпката. Как ти е фамилията? Фамилията.